Здравейте! Току-що завърших тези терлички с високи глезени, вълнени, стават за мъжки по строен крак, може и за дамски, зависи на когото станат. Той може да си ги носи и да си топли краката през идващата студена зима. Но започнала съм ги отгоре. Изплетени са с 5 чорапски игли. Отгоре, като ги изплетеш, височината на глезена, минава се върху едната игла, се изплита дължината на стъпалото. Горната част, после се върти на всички игли и най-накрая, като се стигне отпред, се завършва от пръстите към петата и се съединява без да има никъде шев. Правила съм ги доста такива и с плетеница отпред. Тези са с лицева плетка. Вече преждата ми свърши и ако искам да плета, трябва да си купувам нова. За сега нямам наплив някой да ми иска да продавам, а аз имам наплетени доста. Макар че преди 2 месеца ли колко вече станаха, продадах 26 чифта за 200 лева. Малко ефтино отидаха, но съм доволна, че се освободих от натрупаните изплетени търлици и шушони. Ако на някой му харесват, може да си ги поръча в коментари, а видеото да постави палец нагоре, да коментира и да се абонира за YouTube канала ми. До нови срещи!